Оля! Здрасти. Престани. Значи, ето тая мизерничка тук. Е тая мизерничка. Ще ме търси, защото днес ще правим първа част на Марая Ирен играта. Добре, сега. Марая, нали знаеш правилата? Да. Така. Колко време броиш? Лиан се изтвърдя 5 минути. 5 минути броим! Марая, ти си ненормалница. Добре. Идваш ли да се случва? Марая, ти знаеш, че имам 2 фейк лабубата. Имам 2 фейк лабубата. Побеже 2! Добре, айде да започнем Айде да почнем сериозно. Чакайте, банда! Унбанме! Добре, айде бързо. Има тук газар. Значи, ей тук се броиш, ей тук броиш. Ей тук броиш. Разбрали? Добре, колко? Значи 60, 60, 60, 60, 60, 130, 1999 минути общо броя. Оле, боже мой. Готова? На 3. Да. Раз, два, давай! Нали знаеш, че само в къщата може да се крием? Да. Ирен, представяш си 5 класни двете на един тим, какво ще се случи? Ако госпожата е написала да съм с някой друг, аз ще сменя имената ни да сме двете. Да, но ясно, аз задължително съм с теб, не искам да съм с никой друг, аз без теб и живота ми е край. Ако съм до Филип. Ако аз съм гласана? Ма ти си му приятелка. Не, вече не съм, защото той е гаден и те обиждаше и заради това вече не съм му приятелка. Той мръсник те ми обиждаше бъфъфъто и то бъфъфъто ти. Да, е много голям тук. Where are you, Lida Radebel? Да не си в друга къща, тъпа. Не. Are you sure about that? Тока не работи. И защо имам котешка опашка на косата? Не знам. Знаеш ли какво е? Първоначално като ме попитаха, искаш ли да си ми мейт на премиум къщата ми, аз казвам да, разбира се, аз съм мейт. И той каза, и аз се преобичам в този скин, който съм сега, и той каза, и ме банна и каза, като си гей, са махай. Аз го пратих, аз съм I'm just a girl. Виждам, че си just a girly burly. I am just a girl, Liam Poop. Марая. Да. Къде си тук? Не знам. На бич. И сега, скъпи приятели, ще ви представим как са на плажа. Остави ли си да видите?
Не дей да питаш къде съм. Що? Не знам. Where are you, hot potato? Торадан, тарадан. Торадан, тарадан. Чувам някакви мазни кучешки стъпки. Това е Ано ли, Рен? Ма това не съм аз. Това си ти... Ти видях шибания юзър. Хръмни ме, ако можеш! Аз ти мазна семка. Не знаеш вече къде съм. Ах, тая малката семка се скри. Малък. Марая, пред камера сме! Не ми интересува. Ма могат да ми изтрият акаунта заради това. Ще го махнеш от клипа, хайде. Бено, пейне сървъра! Как така? Бено, пейне сървъра! Хора, да знаете, че Ирен получава нейните нервни системи. Заради това я търпете така, каквато е. Моля ви са. Ами аз търпа ли то? Бено, бейне в къщата ми! Наистина. Къде? Ей, там газаче. Тун-тун-тун-тун. О, Карината се намерихте! Капо! Ела, пипни му, ако можеш. Къде са ме чофте? Капо, хората знаете, че тя се получава нервните системите и че don't be mean to her. Защото си ни моите момиче, не мисля, че ще избягаш толкова лесно. Ти дори не знаеш къде съм. Бро! Добре, стане. Някакво грозно бебе има по пъча. Малко пръднах. Нормално човек, като се смее като пача, как да не пръдне. Литнах! Къде си литнала, ма? Литнах. Буджайна, литнах! I believe I can fly! I can't believe I can touch the sky to fly! I believe I can touch this guy! I think I found you. Dun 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 dun.